Моля вашите аплодисменти за Тодор Кошухаров, председател на журито. Позволете ми да му дам думата. Добър ден на всички вас, уважаеми съселени, жители и гости на китното наше сакарско село Мострак. Здравейте на всички! Здравейте! Добре дошли тук на мраморния площад в селото. Едно време, като се оженихме, така не беше идвала съпругата ми, за площада става въпрос, и аз се пошегувах, че нашето село има мраморен площад, а той не беше направен. И след година и половина и това направиха. Така че съм предусещал някои неща, щастлив съм да бъда днес тук, благодарение на този фестивал, който организирахме съвместно с кмета на село Мострак, Костадин Господинов. Аплодисменти! Инициативната група Влиза и Житко Желев, тримата, така подходихме, подадохме информация към отдел хуманитарни дейности на община Свиленград и всичко беше одобрено. Независимо, че няма работещо читалище тук в село, но обърнаха внимание и всичко това под патронажа на кмета на община Свиленград, който е с корени от село, господин Анастас Карчев. Аплодисменти за генералната подкрепа и базата, на която стъпваме, за да го има днеска този фестивал. Запели са заиграли край Сакара. Пожелавам на всички уважаеми приятели, самодейци, групи, които пристигат днес да се забавляваме, да постигнат хубави успехи, да завоюват златни, сребърни, бронзови медали, както и три купи и два плакета за специалните награди. Така, спирам до тук. Нека да продължим да работим, защото са около 95 номера и за сега вървим с времето добре, дано да успеем и да можем и с оркестър Южни ритми накрая да напълним този площад и да направим най-голямото сакарско хоро тук в района. Съгласни сте, нали? Благодаря.